43 годишен мъж от Монтанско село е пребит почти до смърт. Опасност за живота е в момента. Биячите са негови съселени мъж и жена, криминално проявени. По непотвърдена информация, нападнатият е удрен с бухалка и с метална тръба. Сега ще видим колко много хора са се събрали при Биляна Борисова. Хората в селото разказват, че това не е първият случай и че отдавна живеят в страх. Здравей, Биляна! Добро утро! Може би загубихме връзка, но ще започна. Ние се намираме в монтанското село Сливовик, община Медковец. Тук в понеделник вечерта на улицата 43-годишния Ангел е посрещнат от двама негови съселени, мъж и жена, и е прибит зверски. След това е настанен с опасност за живота в Ломската болница, а по-късно е откаран и към Софийска болница. Тук са неговите близки. Знаете ли какво се е случило и каква е причината да бъде прибит? Аз не знам каква е причината. Разследващите си вършат работата, но знам, че мия брат е обезобразен и в тежко състояние. Не се знае състоянието му от тук натам какво ще бъде. Той е близо до дома му е пресрещнат и там е бит. Знаете ли с какво е удрен? Намерили са разследващите мъши, дърво, тънко дърво, дебело, с кръв. Вие сте го видяли след това? Го видях на другия ден, в 10 часа. Какво ви каза той? Нищо не ми каза. Даже си беше сложил шапка, си беше скрил главата, да не видя раната. Аз не знаех, че той има рана. Мислях, че само тук по лицето. Той е бит, не знам дали ви казах преди малко, само по лицето и по главата. Той няма синило никъде другаде. Нито по ръцете, нито по снагата, нито по краката. Те така му синило лицето. Разбирате ли? Щупена челюст, щупено тук, щупена тук. Отивам да му сложа мокра кърва на лицето, преже главата му беше толкова. И подигнах кърпата, беше сложил кърпа на главата, той беше заспал тогава и видях раната тогава. Той криеше от мен за тая рана. Не ми каза, викам, ани, а ти си битно щеска. Той вика, не съм. Кажи какво станало? Происшествия. Ти не си паднал, не ме лъжи. От падане това няма да стане, ти си бит. Той отиде и легна и аз тогава се задействах по-нататък. Да, мъжът е настанен в болница, а уведомена е полицията, която е задържала двама души от същото село, които мъж и жена. Познавате ли ги тези хора? Като какви ги познавате тези, които са всъщност задържани? Хората ги познаваме много добре. Селото село ги познава и целото село е пропищяло от тях. Значи това са хора рецидивисти, които не веднъж се проявяват агресията и агресивното си поведение. Всички домови кражби, които са станали напоследък, които стават напоследък последните няколко години в селото, се извършват от тях и се знае, че са от тях и са документирани, доказани, регистрирани от полицията. Влизат в затвора, както за на почивка за по няколко месеца, излизат и продължават. Едни от тях са на свобода, други са си. Говорим за конкретна фамилия, конкретно семейство. Които живеят тук. Които живеят тук, но които не са родом от нашето село, преселници, изгонени са от техното родно село по същата причина преди години. И в момента държат цялото това население в постоянен стрес и притеснение. Искам да уточня, че конфликта не е на етническа основа. Ние винаги сме си живели българи цигани заедно в нашето село. Но тия хора. Не са хора, те просто нямат място между нас. Дали ще бъдат в затвор или не, нас това не ни интересува. Просто трябва да се махнат от това село. Семейство ли са? Колко души са? Те са една фамилия от 2-3 семейства, 3-4 семейства и действат непрекъснато заедно. Това е. Най-лошото е, че възпитават и децата си така. Деца, малките, подрастващите тръгват по пътя на големите. Вие сте потърпеш от тях? Потърпеш съм, да, в собственото ми заведение преди 3 години, нахлуване, след кратко сбиване. Последва удар с метален ключ огромен и резултата го виждате на лице. Същото нагло, арогантно, дръзко поведение с мой приятел, който всъщност е и свидетел по досъдебното производство, защото то реално за 3 години не се е случило нищо, освен едно досъдебно производство. Прокуратура и полиция подхвърлят топката един на друг и резултат никакъв. До кога? До кога? Ако е в нормална държава, по бързата процедура отдавна да са заминали където ги е място. Тук нямат място. Вие влизали са и във вашия? Да, и в мене са, и при мене са влизали през покрива, разпокриват. Керамидите влизат вътре, взели смешни неща. Буквално смешни неща. Но са ми влезнали в къщата. Откъде на къде? Недопустимо. Освен това влизат в двора ми. Хубаво.
Отрязали са дърво, за да берат липа. За цвета са го отрязали. То грехота да отрежеш липа. Това е факт, то може да се види. И тия хора държат в шок всичките тия тук хора. Цялото население. То е безумие това нещо. Живеете ли в страх? Да. Винаги съм под ключ. Излизам за ключа. Нощно време тропна на кобелка там под тавана, аз подскочвам у леглото. Казахте, че плащате на човек, за да дойде с вас да си вземете пенсия. Плащам его е тук, момчето. Плащам по 10 лева, да идва, да ми взима пенсията, ми е до нас, аз не смеем да дойда. Гонило ме с една отверка да ме прибие, да ми вземе парите. Събирах за едно болно дете, имам Остоф и събирах там по Неколев. Бе забрал 1300 лева и той разбрал, че носим парите от себе си и с един Цани Пемперогов се казва, он е стои на центъра там и телефона му обажда. Мина моста, тръгна си. И он е с отверката, ма подгони, ама видя, че ще надминем преката улица, он побегна, а Николина Мишкова... само към кмета на селото, какви са тези хора? От кога са тук и често ли създават проблеми? Значи те много отдавна са тук. Населил ги е някой преди нас. Да, една част от тях са проблемни. Взимаме отношения. Полиция винаги се търси, когато има каквото и да било. Който и да се е обърнал към мен, аз винаги извиквам полицията, работи се. Но полицията казва, ние сме до тук, от тук натам. Прокуратурата трябва да си свърши работата. Има ли постоянно полицейско присъствие това? Ами постоянно не, но когато ги търса, винаги идват. Имат си и дежурни дни. Но, за съжаление, сигурно просто бройката на полицаите към общината е по-малка. Венцислав Коткодейски, вие сте кмет на общината. Какво може според вас да се предприеме, за да спят тези хора спокойно? Ами аз искам да поздравя тези хора за това, че са намерили сили да дойдат тук в този ранен час и да изразят гражданската си позиция. Това, което се е случило, е недопустимо от всяка една гледна точка. За съжаление, това е един етап от поредицата, от щуротии, които те вършат в ежедневието. И аз смятам, че единственият начин е строга и справедлива присъда. И другия етап е вън от чертите на това населено място. Категорично. Аз съм кмет доста години. Положил съм грандиозни усилия във всяко едно отношение с тези хора, по нейна информация, по информация на други. Не може там, където няма база, да се очаква, че има надстройка в морала, в ценностите и така нататък. Да, но да нещата са непоправими. Единственото лечение е чрез извеждане там, където са заслужили и вън от тук, където са заработили страха на цялото население. Да, благодаря ви. Така ще следим този проблем и дано човек се оправи по-бързо. Виждам, Биляна, че хората сами ще почнат да раздават правосъдие и сами да изселват, когато не ти работят институциите, прокуратура, съд, докато не ги изолира и затвори тези хора. Няма да имат мир в въпросното село. Един, тогава и другите. Ще справят. Тогава и другите ще ми сами. Очевидно сами се справят. Закона на джунглата. Щом възрастните хора са принудени да плащат, за да отиде си вземе пенсия. Едно си наема охрана в селото за придружител да отиде си вземе пенсията. Безобразно е наистина. Виляна, благодарим ти на теб и на твоите събеседници. Сега ще видим нецензурни надписи върху стените на офис, който е собственост на столичния район Слатина. Ето тези... За каквито ми става въпрос, тези, които виждате зад нас. Да, тук малко сме...